Казвам се Десислава Кръстева, преподавател съм в Средно училище Свети Константин Кирил Философ. С инициативата на EVN работим няколко поредни години. Започнала съм с предишния випуск, сега този випуск учениците вече са в трети клас и с тях работим за трета поредна година. Харесва ни инициативата EVN-чо, защото децата се запознават по лесен, интересен, нестандартен и атрактивен начин с енергийни съвети, безопасно използване на електроуреди и всички бъдещи алтернативи, които могат да използват в енергийния сектор. Този час ние с вас ще продължим нашата работа. Целта ни е да съберем информация, да направим нашите енергийни съвети, да ги съберем в малка електронна книжка или презентация. Това ще бъде ваша идея. Има ли готови вече? Да. Обсъдихте ли по двойки? Да. Кой ще ми предложи варианти? Емилия и Криси. Нашия пример е с резервни батерии. Когато едната се изхаби, да почне другата да работи. Докато работи, тази, която се изхабила, да се зарежда. Когато не сме у дома, да изключваме всички лампи, телевизори. Защо трябва да ги изключваме? Ние можем така свободно да си ги оставим, да си отворим вратите, да си работи телевизията. Но нас пречи ли? Не пречи, ние сме навън. Тони? Защото ако оставим уредите включени, електромера ще ги засече и ще плащаме повече пари. Топлим нашата класна стая. Навън е студено, обаче е междучасие. Ние като хали излизаме навънка и вратата оставяме отворена. Правилно ли е? Не. Защо не е правилно? Божидаре! Не е правилно, защото цялата топлина излиза навънка. И като се преберем от междучасие? Ще не е студено. Трябва ли да сме разумни? Да. Разбира се, че трябва да сме разумни. На мен помагалото ми харесва, защото там научавам много енергийни съвети. Ние по някой път ги използваме вкъщи, като ни няма в едната стая, изключваме или намаляме отоплението. Да искаме ли още помагала? Да! Ще направим ли електронна книжка? Да! Колко деца ще участват в нея? Всички. Всички ще участват? Да! Аз се казвам Румяна и на мен в помагалото EVN-чо ми харесва, че има много интересни теми, стикерите са красиви, героите са много забавни и енергийните съвети са много полезни. EVN-чо са много интересни и забавни. Ами най-интересно в часа на EVN-чо ми е това, че научавам как мога да предпазя природата. В часовете ми е много интересно, много е забавно и научавам много, много нови неща. Когато не съм в помещение, изгасям лампата. Когато не съм вкъщи, изключвам всички енергийни източници. Според мен трябва да си пазим планетата, защото там живеят много животни. Трябва им природа, трябва им чист въздух и вода.